Знаеш ли кое е странното? Когато човек е здрав, има хиляди проблеми. Все нещо не му стига, времето, парите, вниманието. Все нещо не е наред. Но когато загубиш здравето си, остава само един проблем – да го върнеш. И тогава всичко друго изведнъж губи значение. Всички важни неща стават дребни, защото осъзнаваш, че най-големия подарък е бил там през цялото време, просто да си здрав. Затова пази се, не чакай болката, за да разбереш колко си богат. Дишай, почивай, усмихвай се и благодари за всеки ден, в който си здрав.